Здравейте, приятели на Яши Пътувай! Днес ви предлагам да си сготвим една вкусна пилешка супа. Ето така изглежда. Много е приятна, много е вкусна. С пилешко месо, критараки, моркови, чушки и мляко. Да започваме! Нужните продукти за пилешката супа са половин пиле, една глава лук, един морков, една чушка, две шепи критараки, половин кофичка кисело мляко, около 200 грама кисело мляко и сока от един лимон. В една тенджера с около 2 литра студена вода поставям пилето, включвам котлона и го оставям да се вари. След като започне да запени, с лъжичка махам пяната и добавям зеленчуците. Пилето завря и отстрани се получиха една кафява пяна, която я отстранявам, за да може супичката да е по-чистичка. Мазнина не слагам, пилето е достатъчно мазно, пуска си. Сега слагам около половин лъжичка сол в бульончето и добавям зеленчуците. Чушката съм е нарязала на малки квадратчета. Морковите също на малки квадратчета. Лука също съм го нарязала на ситни парченца. Добавям всички зеленчуци, захупвам тенджерата и оставям всичко много хубаво да се свари. Извадих пилето от тенджерата, защото вече е готово, и слагам критаракито. Ето така изглежда критаракито, като рис. Прибавям го в бульончето да повари някъде 15 на минутки, толкова пише на опаковката, и трябва да е готово сварено. През това време, докато се вари критаракито, съм оставила пилето да изтива и ще го обезкоста. Критаракито вече е почти сварено. И сега към супата обратно връщам обезкостеното месо. Ето така изглежда обезкостеното пилешко месо. От половин пиле се получи това количество месо. Добавям го към супата и оставям още 5 минутки всичко да се смеси, да се ароматизира. 5 минутки да повари. Докато се вари пилето за супата с зеленчуците, аз си приготвям застройката. Застройката я правя само от кисело мляко. Не слагам яйце. Слагам около 150-200 грама кисело мляко. Приблизително половин кофичка. Тази е от 500 грама, за това ще сложа, ако по-малко, не половин кофичка. Разбивам киселото мляко и при него добавям изтискания, изцедения лимон. Това е сока от един лимон. И всичко го разбъркам. След като супата ми е вече готова, я оставих малко настрани да може да поистине и към нея добавям състройката. Ето е състройката от кисело мляко и лимон. Към застройката добавям малко от бульончето на супата и разбърквам. Поисипвам обратно към супата. Ето по този начин.
добавя малко люто пиперче за вкус. Добър апетит с вкусна пилешка супа!